Чакай малко. Изчакай малко да се настрои телефон и тогава ще правим запис. Халелуя, слава да бъде на Господ Исус Христос. Бог е показал милост към нас. Халелуя. Благодарим на Господ за годините, за времето, което Бог ни даде. Благодарим на Бог, че Бог ни е срещнал преди 30 години с моята половинка. Благодарим на Бог, че е погледнал към нас милостиво. Благодарим на Бог, че Господ ни е събрал и ни е видял. Преди създанието на света Той е помислил за нас, за да не срещне с тази моята половинка. Бог да я благослови. Амин. Благодарим на Бог за семейството, за зет ми, Костадин. Благодарим за дъщеря ми Мария, за внука ми Кирил и за внучката ми Наташа. Бог да ги благослови, Бог да здраве да им даде. Винаги всякога да хваляме Господа. Алелуя! Цялата слава ще дадем за Господа, защото Той заслужава. И нека винаги всякога Бог да е пред нас, ние след Него. Той да ни води и ръководи през всичките дни на живота ни. И колкото години ни дава Господ да бъде за царя на царете. Бъди благословен човече ти, който виждаш. Нека винаги и всякога все така да се радваме с нашите половинки. Годините, които Бог ни дават, предаваме се изцяло на Него, само за Него да бъдат, да хваляме Господа и да издигаме царя, защото Той показва милост и ни дава здраве, щастие, радост и любов. Бъдете благословени. Има и торта тук, безалкохолно, има шампанско, момчето го показва вече. Ние само ще дигнем на здраве само. Това не е библейско, но слава на Бога, че Бог ни пази. Най-важното е да сме с Господа. Бъдете благословени в името на Исус. Хайде да палнем тези същички, които са че имаме общение. Нека Господа ни благослови. Бог е видял този ден. Нека Господа благослови всеки един човек. Чакай малко, Керчо. Винаги да се радваме в Господа. Дени, постои като не можеш. Не бой се. Благословен да е Господ Израилевия цар, който ни дава живот, жизнено дихание. Да бъде благословен Господното име от века до века. Амин. Слава, благодарност на Тебе да бъде царю. Ти си достойният и отдаваме славата на Тебе, святи Божие. Благодарим Ти, милостиви Тате. Алелуя. Бъди издигнат в живота Ти. Хайде, сестра Наташа. Айде. Алелуя! 우리 막 이제 하자 타지. Айде, маме, начало. Айде. То се закъснение, пане. Айде. Happy birthday to you. Слава на Бога, да бъде благословен името на моя Бог Исус Христос. Нека времето, годините, които ни дават да бъдат за Господа. Алелуя. Подаръците. Ай, подаръци ще има. Бог да ви благослови. Кой хаел? Как поръчам? Кой хаела? Кой хаела? Честит, продължен ден. Кой хаела? Айде, какато ме. Бог да ви благослови семейство. Нека да има мир в семейството ни. Да издигаме Господ, да има мир винаги в домът ни, да се радваме. Това, което сме прекарали тези години, нека по-добри да бъдат винаги да бъде за Господа. Да издигаме Господа с отворени сърца. Амин. Винаги и всякога да се радваме в името на нашия Татко Исус. Амин. Че карам 35 секунди. 29, 30, 35. Хайде. Браво! Слушай!
Стига вече, Киро, не кера пепа вече, спринта. Стига. Ти гаси, стига. Интересантите. Как мога ти торта да? Айде, подаръци, черпинен, готов. Айде. Хайде как му гоня. Мерси. Благодаря на Господ, че Бог ни е съзнал и със семейството нека да сме живи, здрави и винаги и всякога да хвалиме Господа. Алелуя! Бъди издигнат от животът на всеки един на нас. Хайде мен черпина. Черпиненто мен. Черпиненто мен, дето ме на подаръци. Благодаря на Господ, че Бог ме е видял с теб да прекарам живота си. Бъди ми жива и здрава и да ме слушаш. И аз благодаря на Бог за живота, който ти дава, Господ. Бъди благословена. Айде, целуй ми. Айде, аз да те цънкам. Бъди благословена. Айде, тучка. О, ще ти даш. Айде, ще ти дам бомбонче. Айде, по-почисти ми, но? Благодаря. Ой, скъргараш. Супер. Айде, детко. Гледка бомбони. Живи, здрави, бъдете живи, здрави и вие. Да сте радостни винаги, всякога и до година да имаме рожби, да хвалят Господа. Алелуя. Айде, браво. Айде, дъщеря моя, бъди благословена. Годишнина, Бог да ви благослови. И това също бъдете благословени. Мерси. Да имаме радост в живота, който Господ ни дава и да бъде за Господа животът ни. Амин. Айде музика да пустиме. Айде. Айде те не парим. Издържи ги. Кай? И част като си мичка. И сега става време И не пуснали за шампионското. Давай. Ма, ги стана. Давай, папа, кърга. Оп, помалко. Айде, дай на мене. Кай ми река си. Чорка, кутате тази си, ти мамо. Тук и кого? Бене магав. Айде на здраве си. Живи, здрави. Господа ни благослови. Айде. Киро най-почерпя. Към моя плаче към... Чакай му. Айде. Айде, браво, мечаки. Да прекинем, дали? Динали подаръци? Аки, подаръко, супер-майки, бъди благословена. Да си жива и здрава. Господ те благослови. Амин. Добре. Айде, буса си песала ринги.